специален поздрав от нашия брат от Джипе и от неговото семейство.
От Коци и Соня за малото семейство. Мила си Боже, пече женички, ама си бяха малковички. Равнах дървото, като ги започна, Перник се събра. Мошино, Мошино, защо мамайче ти ме остави с вече с деца? Равнах дървото, като ги започна, Перник се събра. Защо мамайче ти ме остави с вече с деца? И за нашите приятели и гости от Испания, специално за всички софиянци, за всички софиянци. Със солинки ваша броброя, ама си е как си милоя. Леле ми чури, маленки годи, гиром те пашова. Соскице майчето му пляна, нашото деца. Леле ми чури, маленки годи, гиром те пашова. Соскице майчето му пляна, нашото деца. Специално за менеджера на оркестъра е Логи, Влад Мениджей, Влад Мениджей, Мениджей. Браво! Искам всичките сега да затаим един сериозен дъх, защото идва нещо много интересно и много специално. Благодаря. Мили младоженци, време е да разчупиме сватбената погача. Кумице! Кумицата беглец. Сега ще си я намерим да дойде да видим каква погача умесила. Кумички, къде си? Кума тука? Кума, я кажи. Меси ли нощта си? Кой? Погачата меси ли? Аз ли? Не. Малко любов не сложи ли в нея? Кумички, всички тръпнали в очакване да чуеме. С много любов ли умеси погачата? Цяла нощ! Значи кумицата казва, че цяла нощ е месила тази погача. Представете ли си колко любов има в нея? Куме, ти си помагал, не дей да се криеш, аз знам. Я да чуеме? Пандалката е вързал, значи без пандалката нищо не става, да знаете. Тя е много важна. Айде, кумица, на всичките да покажем красивата погача, тя наистина е уникална. Дигни високо горе, високо над главата, за да видиме. Аплодисменти за кумицата! Живе здрава да ни е, да умеси още толкова и за деца бъдещи. Мили младоженци, време е да застанете за първи и последен път гръб в гръб един до друг. Вики, по-голямо си! Мамо, по-ниска! С оглед на това, че Вики е по-ниска, съответно Ники ще бъде по-снисходителен. Кумице, над главите им ги подаваш и всичките ще броиме, ще кажем как. Високо дигай погачата над главите им. Поверието е, че колко трохи паднат върху булката, толкова деца ще имат. Кое ми ти пречи, Злато? Ми пречи. Значи, колко пречи, ще санкционираме фризьорката. Добре. И аз сега да видим, не чакайте, ние ще вземе старт. Вики, дръж здраво, ако искаш да не се напъваш много. Не дей много. Сега, всичките. Сега сме ние. Едно. Кое беше следващото? А, не беше. Старт! Значи, мили
Вики ще донася целият бюджет на семейството. А ти ще имаш честа да ги харчиш, защото по-малкото парче е в тебе. Вики, жива и здрава да си ни. Да го позладиш отгоре надолу, той е уникален, просто заслужава си. Аплодисменти, моля! Сега е момента, в който, така както държите хубаво тези две половини от тази прекрасна покача, без да чупиш с пръстче, просто му подай в устата, нека той да си вземе колкото иска. Тази маси, добре. Може да й върнеш жеста за хранина, запуши устата да не говори докато й харчиш парите. Смятам, че тя взе повечето. Браво, аплодисменти за Бълка, но добре се справи. Браво за Кума и за Кумицата за прекрасната покача. Аплодисменти за младото семейство. Сега искам на всички вас да обява, че е времето, в което да напълните чашите си с красивите и доволни напитки, защото нашите младоженци ще минат да се здрависат с вас, всички да им подарите своите подаръци, своите пожелания. Ще има специална книга, в която моля ви напишете нещо изпълно за тях, нещо, което заслужават да чуят, да имат един прекрасен спомен на този невероятен ден. Започвате от най-стария, живи